Той няма хора. Добре дошли, идват още хора. Идват още 2-3 коли сме долу. Искам да ви поздравя с това, че въпреки големите неистови жеги, всички вие сте пристигнали на Мистериите на Кукла 2012. Аплодисменти за вас! Не знам откъде сте, кои сте, но много съм щастлива, че сме тук заедно днес. Щом сме се събрали, значи обичаме нестандартните форми, мистериозното общуване в това наистина девствено кътче на Ивайловградските регион. Толкова нежност не съм ми сънувала, колкото лятно небе. Сякаш земята неспирано пътува, за да ме хвърли